Ние ще снимам за нова игра. Та си Modern Combat 5. Говоря малко по-силно, защото си мисля, че не чуете. Готово, спрях звука, надявам се да се чуваме. Ще играя на мултиплеер, на Team Battle, за да с отбори. В смисъл по-интересно е като играем с отбори. Ние примерно да играеш самичък срещу няколко други, всеки за себе си или нещо такова с много тъпо. За това. Да знаете, че няма играя много, защото трябва да снимам максимум 5 минути. Тъй, че няма много игра. Ще умра там 2-3 пъти и ще снимам. Или ще убия 2-3 човека. Трябва са просто да ми заради. Трябваше директно да пусна играта на мултиплеер и директно от тук да почна да снимам, за да как игра, защото да се получи по-хубаво. Сега. Тук май някакви е. Къде сте, бей? Пенговци. Охо, какво стан, бе? Абе, циганин, но тук. Тук е. Ти какво си мислиш? Ще ми избягаш? Ти умрялото оръжие, аз не съм с такова оръжие. Че аз бях сменил играча. Бях сменил играча, нали като сменя играча ми се сменя, че оръжията, ама. Чак пак тако скапано оръжие. То си не от моя, бързо умре! Умре! Как го убих? Майка, бас тъпото. То си от моя отбор, добре. Бас тъпото, застанах до него и го убих. Бас скапан. Много скапан тират се да те убият, бе. Много тъпо. Охо, то с кафе, къв си че? Къв си че? Не от моя, не от моя. Умре, бе. Умре, бе. То си не от моя, бе. И он е там не от моя. Аре, уби го, бе. Браво, бе. То с моя отбор го уби. Умре. Умре. Между другото, играта е много интересна, много готина. Много убийства има, много екшън. Майко, какво сте? Умре. Купи. Умре, нещастник. Аре, бе, убима. Играта не е кой знае колко голямо, 800 мегабайта. За мен не е много, ама... много хубава е. Строя се. Аре, що лагна ти? Добре, аз мисля да спра тука. Те иначе ме убиха. Надявам се да ви е скефил този епизод и до скоро.